на водата пред парата детска. Ако сме готови, да благодаря за присъствието на днешната пресконференция. Новината е повишаване на данъци в Стара Загора няма да има. Оттегляме предложението. С господин Колев коментирахме вчера ситуацията около повишаването на данъците, коментарите, които се правят във връзка с всичко това. Разбира се, ще засегнем и спекулациите, които вървят по всички тези теми. Първо искам да ви кажа, че общината работи по над 40 проекта в момента, които реализираме с предимно външно финансиране. Това са европейски и държавни пари, за които сме се борили. Това е най-големия атестат за една община. Когато се бори с всички останали общини, кандидатствайки да спечели външно финансиране. Смятам, че ние сме най-добри там. Всички европейски проекти, които е било възможно, са докарани в общината, подписани са договори и се изпълняват. С държавно финансиране смея да кажа, че община Стара Загора е една от общините, които мисля, че е най-напред с изпълнението на проектите с държавно финансиране. Говорим за паркове, за улици, инфраструктура, която беше описана, квартал Казански, виждате благоустрояването, квартал Тричура-Юг. Чета коментари, че града се бил закрил през последните години. Питам ви, кое се е закрил? Пешеходната зона. Беше една затворена улица, сива, сега казва, че бил сив центъра, гранит, какъвто има във Виена. Оттам нататък всички проекти, които се направиха. Тричура-Юг, ходил ли някой да види квартала през последните години, какво се е случило там, как се разви. Инфраструктура. Квартал Казански. В момента се прави цялостен ремонт на целия квартал. Всичко. Канализация, водоснабдяване, където е необходимо, улици, тротуари, детски площадки, спортни площадки. Цялостни решения за кварталите. Преди се говореше, ако спомняте, крайните квартали в Стара Загора са забравени. Помните ли, даже Бог да го прости, кмета Танчев, тук госпожа Николова ще се сети също, че той спечели с лозунга за крайните квартали. Така. От онзи ден имаме одобрение на проекта ни за квартал Зора. Цялостен ремонт на квартал Зора. По европейски проект. От днес имаме одобрение за проекта ни за квартал Градински. Квартал Градински е квартала под новия мол, както всички го наричат, нека и така да се го казваме ние, или Ремиза. И там ще се направи цялостен ремонт на инфраструктурата. Знаете, че водният проект минал там, не случайно включихме този квартал да се оправят улици, тротуари, абсолютно всичко. Се направят и детски площадки, спортни площадки, както се трябва. По водния проект всичко, което се направи, помните, 2 години, сигурно бях най-отдумваният човек в града, може би в областта. Защо? Кмети, защо разкопахте улиците? Ма защо едновременно? След като отговаряхме на всички, че това е проект, който трябва да се изпълни, да се намалят загубите. Сега виждате ли в Плевен какво се случва? Защо е така? Защото големи загуби, мрежата е стара, никой не си е направил труда там да сменя, да направи тези трудни проекти, да ги реализират. Ние асфалтирахме и улиците ги направихме чисто нови отгоре. Парковете, 5 октомври и Алана, защо били затворени? Даже днес проведох среща с част от гражданското общество, сутринта беше при мен такъв представител, и ме питаха защо едновременно затваряте двата парка. Защото правим това по проект за държавно финансиране, имаме срокове за усвояване на тези пари, или не за усвояване, вече, защото хората за усвояване и тази дума ни им харесва. Така, за ремонт. Тези ремонти не ги носи кмета в къщи. Тези ремонти остават за хората. Това, което се направи покрай така наречения бившоруски пазар, сега Шаханов, който преименувахме, с улицата Тричура-Юг, Казански целият квартал, сега както се прави
За Железник разработваме цялостен проект, за да се оправи това, което аз заварих като кмет 2011 година. Защото много хора са забравили, аз ще ги напомням, тъй като времето минава и те разчитат на късата памет. Но 2011 година, когато влязах аз в този кабинет, имах срок до 30.04 да ремонтираме целия квартал. Аз влизам ноември месец и заклевам като кмет. Декември, януари, февруари и март е за цял квартал ремонт, при положение, че е зима. С абсолютно крайен срок на изпълнение 30 април. Затова резултата в Железник е този, който го виждате. Сега ще направим цялостен проект, който да бъде за ремонт на квартала и ще положа усилия като кмет до края на този мандат той да бъде реализиран. Така, казахме за Железник. 3 Чучура казахме. Е направен прекрасно между блокове с всичко. Казански в момента се прави всичко, между блокови пространства и така нататък. Самара 3 направихме, знаете, още при няколко години. В Самара 2 предстои да направим проект за канализация и водоснабдяване, там да можем да подменим всичко. В Самара 1 имаме да довършим междублокови пространства, да направим някои улички, които са, Верещагин и още няколко други, които са там. Нали, понеже хората казват, че не съм бил живеел в Стара Загора, това е другата теза. Нали, аз ако не живея в Стара Загора, всички тези неща няма да се случват, защото аз съм ги обещал в предизборната си програма и следят всеки ден какво се прави. И колегите тук могат да потвърдят, че ние всеки ден работим по тези задачи. Но, пак казвам, пропагандата им и всичко, което правят като лъжи към управлението в Стара Загора е единствено и само от безпомощност. Виждате последните 2 седмици, откакто сега ще го вържа това и с данъците, защо стигнахме и до това решение. Един жълт вестник пуска, че в общината бил назначен на 15 000 лева заплата, нали, човек, който стана скандално известен последния един месец. Нито е имал такъв човек някакво назначен в общината, нито пък е възможно въобще да се даде 15 000 лева заплата. Може да питате личен състав, защо не може. Защото има някакви правила и това няма как да се случи. Друг жълт сайт, който е от нивото на уикенд, започва да пише пък, че сме щели да правим фотоволтаици и цялата община се била копчила да бута това нещо и общинските съветници. Ние сме търсили инвеститори, които да дойдат в Стара Загора. Сме търсили по всякакъв възможен начин да ги привлечем. Защото тези хора, ако не дойдат тук, ще отидат някъде другаде, се направят инвестицията. И тези няколко стотин работни места, които ще се създадат, аз искам да ги питам от този жълт сайт, който публикува това нещо. Ако бяха отишли някъде другаде, как ще да се чувстват? И да няма работа за старозагорци. Така ли трябва да се манипулира общественото мнение? Но каква е целта? Целта на всичко това е, понеже ние имаме хора, знаете, които ни дават информация от останалите партии, какво правят, тяхната цел беше, нали, вижте ги, вдигат данъците, в същото време назначени спортисти на 15 000 лева заплата, а пък от друга страна подаряват общинските терени на безценица на фирми, които искат да правят фотоволтаици, което въобще не е вярно. Първо няма да се правят фотоволтаици, там ще стои завод за батерии и рециклиране на фотоволтаици. Някои просто трябва да правят разлика, но за съжаление ще трябва да ви кажа нещо друго. Същите тези хора 2012 година, когато ние като община се борехме да си върнем обществения автобусен транспорт, защото имахме 15 годишен договор, сключен преди да застъпя аз като кмет с една частна фирма и всички знаем кой беше реалният собственик за тази частна фирма. Така ли е, госпожо Николова? Кмета на Гълъбово. Така, тогава същите тези, които пишат в момента статиите, стояха в скута на този човек и пишеха статии в негова защита. И аз питам защо? И вие може да го питате същия този човек. Защо е било така тогава? Защото аз имам без транспорт. С няколко дейност беше спрял целият транспорт. И до сега съм мълчал за много неща, но тъй като всички тези хора с манипулациите, които правят, вече прекаляват, затова
и днес обявяваме. Няма да има вдигане на данъци, няма да им даваме повод да говорят непрекъснато и да се упражняват върху управлението политически, на фона на всички неща, които се правят в града. Да, има определени недостатъци, те са в озеленяването и чистотата. И ние ще наблегнем там следващите няколко месеца това като пропуски да бъде изчистено, дадени са съответните задачи, проведени са оперативки и смятам, че нашите слабости ще бъдат изчистени. Но вдигане на данъци в град Стара Загора няма да има. Още повече пуснахме анкета, за да се ориентираме какво мислят и съответно хората, които ползват социални мрежи. И в голяма степен успяхме да се ориентираме, въпреки че 3-4 хиляди души не са целия град, но все пак това е една сравнително представителна извадка. Знаете, че като се прави социология, обикновено се питат около 500, 600, 1000 души. Да. 1000 вече, ако е национално. Да. Така че достатъчно е това като извадка. Ние ще продължим да работим, да изпълняваме тези над 40 проекта. Може ли, господин Паскалев? Това са всички неща, по които работим в момента. Съжалявам, че са така написани. Да. Но за всички, които смятат, че нищо не се прави в града, че ръководството не движи и не се работи, ще кажа само. Пълен ремонт на детска градина 31. Пълен ремонт на детска градина 33. Общежитието на спортното, забравено от неговото създаване. Сградата на спортното училище, обявена в момента в процедура за ремонт. Също. Детска ясла номер 9 в Бога. Държавен театър Геомилев. Лекоатлетическата писта петък е откривана. Ще я видите, стана наистина хубаво. Старческите домове. Мост на Христо Ботев, за да може да се свържат кварталите Казански и Кришчура юг. Сега ще се започва неговото изграждане, подочно под пазара и там ще стане прекрасно. Теофанов Пола. Столовата на училище Колюганче. Спортна зала квартал Самара. Детска градина 4-та Бреза. Лето осветление в града. Квартал Казански. Цар Симеон Велики на изток от Патриарх Евтимий първия етап, който е докрай речен. И оттам продължаваме с втория етап, който върви в квартал Самара 1, който също е цялостно направен. Улица Християн Войвода в квартал Зора, която знаете, че от години има нужда от ремонт. Това е главната улица в квартала, вече е почти довършена и може да бъде открита. Двора на училище Васил Левски, двора на Геомилев, математическата гимназия, основно училище Самара, детска градина 66, парк 5 октомври, парк Амална, улица Граф Игнатиев, сградата на община Стара Загора. Защо трябва да се ремонтира? Много хора ме питат. Защо общината? Обърнете се и снимайте дограма. Метална дограма от 70-те години, мисля, че от тогава, която издиша и всичко, което отопляваме в тази сграда или охлаждаме, излиза навън и това е един излишен разход, който трябва да се спести. Така че, за това се прави енергийна ефективност на тази сграда. Пионерския дом до общината. Знаете, че и той се ремонтира. Библиотека Родина. Стадион Бероя, който стартира. БСПС-то започваме съвсем скоро там да направим отделните кортове за бадминтон. Сградата на тролейбусни превози. Второ основно училище пристройка. И смяна на дограма сега минава през Линкана. Максим Горки пристройка. Детска градина Мечта е новата детска градина, която ще бъде изградена в квартал Железник. Благодаря на министра на образованието, който ни отпуска допълнително, ще ни отпусне пари, да можем да си направим тази детска градина изцяло ново, защото има нужда от нея. Булевард Георги Байданов ще бъде продължен до Бани. Следващото проект. Булевард Славянски на изток от Кръговите. Знаете в какво състояние, заедно с мост. Ще бъде изцяло ремонтиран, имаме проект за това. Квартал Зора цялостно. Квартал Градински цялостно. Езиковата школа. Художествената галерия. Така. АТЗ и индустриалната зона по програмата за индустриални зони ще бъдат финансирани и там ще изградим инфраструктура. 11-то основно училище в момента върви процедурата за класиране. И то за ремонт. Самара 2 Пудос. Така. И от тук нататък имаме улица Пазарска, за която
10 милиона лева са в бюджета на държавата. Знаете, аз го обявих предния път. Това е площада зад универсалния, улица Пазар. И така нататък още други проекти, включително улица Спортна, Сърнена гора, площада на Берова и така нататък. Страшно много неща са на 55 проекта. Така. 45. Ами аз казах над 40, защото той списъкът се допълва непрекъснато. Но това е нищо неправенето на община Стара Загора. Аз не знам дали община да реализира толкова проект. И специално на ППДБ, които се упражняват непрекъснато с тролове в интернет, ще им кажа следното. Да отидат и да се съберат на моста на Бояна и да помогнат на техния кмет Васил Терезиев да реши какво ще го прави, защото той стои от 2 месеца и аз съм го, не от 2 месеца, от 2 години. И аз съм го виждал това не защото живея в София, а защото миналата седмица ходих при директор ли се води на Футболния съюз или президента на Футболния съюз и се опитах да мина оттам, само че не можах. 2 години. Затворен мост, не могат да вземат решение какво да правят и да го ремонтират. Ние за 2 години сме изпълнили редица проекти, които сме стартирали по програмата, която обещахме преди точно, даже по-малко, година и 8-9 месеца в предизборната кампания. Така че политиката е хубаво нещо, но когато става въпрос за интереса на хората, трябва да се следва именно той. Затова тази пресконференция даваме днес. Следваме желанието, интереса на хората. Няма да вдигаме данъци. Оставаме си с най-ниските данъци в България по отношение на сграда, на данък сгради. 1,7 промила в коя община го има? В София 1,875. Пловдив 1,8. Варна 2. В Бургас 2,2. Така ли е? Русе 3. Нали Русе с големината на Стара Загора? Защо там са 3 промила за данък сгради? Ние с големината. Минахме, че е по-малък. Минахме ги. Вече минахме, да. Нали, Стара Загора, града, който, както казаха някои тролове, минало назад, всъщност изпревари Русе по брой жители. Така. Това е официално проучване на ЕСИ, че сме изпреварили, да, така. Точно така. Това са фактите. И в Стара Загора данъка остава 1,7. Колкото е бил. Най-ниския от всички големи градове, а знаете, че в по-малките градове този вид данък е и по-висок, дори над 3 промила даже има общини. Смятам, че ние сме, може би, общината с най-нисък данък сгради в България. От кога не е променен? От колко години? Ами беше 1,45, направихме го 1,7 преди няколко години и от тогава не е пипвано нищо. 1,7 се остава в момента, да знаете, старозагорци ще плащат най-ниския данък сгради, вече могат да бъдат спокойни от опозицията, че нещата са наред. Няма да съберем допълнително 2 милиона и 400 хиляди, които да отидат за реализацията на различни проекти. Дали ще бъде ремонт по улици, тротуари и междублокови пространства, което ние предложихме, но ще бъде така. Защото, пак казвам, хората трябва да бъдат съгласни с всички действия, които се правят. Щом няма съгласие по отношение на вдигане на данъците, щом има манипулации, които непрекъснато се правят с тролове, по други начини, тогава и ние ще действаме по този начин. Данъка си остава на 1,7, продължаваме да се борим за външно и държавно финансиране, ние си вършим работата прекрасно. Най-много инвеститори, втора поредна година. Общината с най-много инвеститори. 2 пъти ни дават награди. И всички казват, ама какво направи общината? И всички тия неща ги прави общината. Но ги прави някой друг. И това, че политическата обстановка в момента в държавата е изключително изострена по всички теми. Това не означава, че ние на фактите и на бялото трябва да казваме черно. Това е, което имах да кажа. Заповядайте, въпроси, всичко. А анкетата ли повлия основно на това решение?
Много хора ми писаха, включително и хора, които са мои симпатизанти, които са гласували за мен и ми казаха, защо трябва да се вдига данъци в този момент, хората са бедни, инфлация, така нататък. Направих си дебат с тях, даже направих една обиколка, може би една седмица из цялата община. Срещнах се с страшно много хора. Болшинството от тях са на мнение, че наистина общината, за да работи нормално и да прави повече ремонти, трябва повече пари. Но казват, че да, само да отговоря. Но повечето хора са на мнение, че преди в държавата да се оправят нещата и хората да започнат да получават добри доходи, не бива да има вдигане на този вид данъци. И аз се съгласих с тях, просто защото вижте, винаги на всяка теза може да се намери антитеза. На тезата трябва повече пари, за да може да се ремонтира, винаги излизат тезата. На що не съкратите администрацията? И как да подобряваш услугите, а да съкращаваш хората, т.е. да натоварваш хора с повече отговорности, а пък те да са с едни и същи заплати, да не си им се повишават заплатите, защото в администрацията също работят хора и те получават заплати. И когато се вдигне минималната заплата, се вдига и в общината и минимална, и средна, и следващите заплати, които вървят след това. Така че разходите, които ние плащаме за продукти, детските градини, за строителство, те също са се повишили, за сметоизвозване, сметопочистване. Но повечето хора казват, да, ма вие сте общината, трябва да намирате други варианти, търсете пари от държавата, помощ, така нататък. Окей, ние ще сложим похлупака отгоре върху този проблем, ще продължим да се борим навън за външно финансиране, с контакти, с опита, който имаме в разработването на проекти и смятам, че пак ще се справим и Стара Загора ще върви напред. Но няма да позволим на политическите опоненти и търговци да си играят с фактите в общината. Вие го казахте последната причина, все пак да уточним. За тези манипулации, които излязаха в социалните мрежи и в отделни медии, може да се каже, че стоят политически поръчки цяло? Категорично да, продължаваме промяната Демократична България. Директно го казвам. Те стоят зад всички тези атаки, тролове в социалните мрежи. Питайте администраторите на големите групи, откъде са атаките, които вървят. Проверете сайтовете, въпросните жълти, с кого са свързани и ще разберете. Демократична България, но тя започват атаките на местно ниво, техните общински съветници. Това е дадено като разпореждане в цялата страна да се прави по места, защото явно така са решили да се вдигат рейтинги. Разбира се, ние сме вече изпратили с госпожа Петрова правилно отговор и до вестник Уикенд, и до въпросните сайтове, които пуснаха фалшивата информация, и до другия жълт сайт, който знаете, че излиза с старозагорски журналисти. Виждаме, кои така дена за сета, когато си коментираше единат в данъците, казахте, че няма как да подобрите стандарта на живота на хората, без да вдигате данъците. Сега, когато няма да има това вдигане, ще да приходите, така че... Външно финансиране. Аз ви казах, ние кандидатстваме по проекти и печелим проекти, защото екипа на общината е добър. Защото преди да стана кмет, ако си спомняте, беше новина, че ще се прави някъде детска площадка. Това беше истината. Нямаше никакви спечелени проекти. Тук има журналисти, които могат да потвърдят 2011 година какво беше. Ние за Стара Загора, когато стана кмет 2011, се беше отказала от водния си проект, беше се отказала от градския си транспорт, беше се отказала от проекта за социални жилища, ако си спомняте. И вие всички бяхте настръкнали като журналисти тогава и критикувахте управлението. И аз като влязах се съсредоточих именно върху това. Да оправя всички тези неразбории в администрацията, да започнем да работим, да привличаме външно финансиране. И за това без да се вдигат данъци, се направиха толкова много неща в Стара Загора. И с всички, които говорят, че града бил по-хубав преди, съм готов да направя дебат, снимков, да покажа какво е било, какво е в момента. То в Google се вижда, спокойно може да влезе. Вижте, 2010 година като да. Мисля, че телевизиите и медиите в Стара Загора имат достатъчно кадри от тези стари години, за да покажат.
Но ще ви кажа само, че 2006 година Стара Загора имаше, до 2006 имаше режим на водата, включително. За тези, които казват, че е било по-хубаво преди. Каква реакция очаквате от различните формации в Общински съвет на това решение? Искам да благодаря на всички общински съветници, които подкрепиха решението на първо четене, защото те разсъждават разумно, като добри стопани, така че да запазят бюджета на общината. В тази политическа установка, в която се намира обаче, и аз им се извинявам, че съм ги подвел, защото ги накарах с това предложение, което съм внесъл, те да вземат отношение по темата и в момента тяхното отношение един вид отпада. Не сте ги накарал, предложил сте, защото после ще ще кажа Не, накарал съм ги да вземат отношение. Някои за, други против. Това имам предвид. Но и сега, нали, всичко това е станало безмислено, но никой един такъв дебат не е безмислен, защото в него се вижда кой е. И кой работи в интереса, и кой работи само за политическата си принадлежност и интерес. И сте категоричен, че без това увеличение финансово общината ще запази своята сигурност, ще реализира проектите, защото кандидати в европейски проекти печели, като има и съфинансиране. Ще се справим. Ще се справим. Ще стегнем коланите и ще се справим, но искам всички да знаят, че всичко това, което ще направим в следващите 2 години, е в общината с най-ниски данъци в България. Каква е стойността? Стойността е над 130 милиона, които сме привлекли към Стара Загора. Никадърният кмет и никадърното ръководство на общината са докарали над 130 милиона към община Стара Загора за всички тези обекти, които трябва да бъдат реализирани. Говорейки за мерени спекулации, чрез някакъв канадски фонд е бил при вас. В интерес на истината, искаха среща с мен, аз не успях да бъда на тази среща, защото по същото време трябваше да направим други организации, но Радостин Танев беше на среща с този канадски фонд. Доколкото знам, те са предложили своята визия, но ние като община им казахме, че отборът има собственик, той не е общински, общинска е само базата и те казаха, че ще търсят собственика на Берое, за да си говорят и ни питаха, ако вземат отбора, дали ще имат подкрепата на общината. Както към този фонд, така и към всеки, който иска да вземе Берое, мисъл и е чистоплътен, и е с ясно финансиране, и с добри намерения, общината винаги ще бъде отворена към такива бъдещи собственици, ако има такива, разбира се. Така че аз съм откровен, не крия никаква информация от вас. Това е реалната информация, търсиха ни, но ние им казахме, че отбора не е общински и не можем да отговаряме нито за акции, нито за прехвърляне. Има си собствени да разговарят с него. Споменахте, че сте се срещали с президента на ДПС Юрий Иванов. Да, защото има, ще ви кажа темата, по която се срещнахме, това е изграждането на футболни терени. Има възможност да бъдат изградени футболни терени в Стара Загора с пари от Футболния съюз, като общината ще има ангажимента да предостави за определен брой години този терен на Футболния съюз. Те ще се изградят и съответно ще ги предоставят на футболните школи в града, за да могат да тренират на тези терени. Говорим за европейска програма. Точно така. Колко извинявайте? Колко си да? Един голям терен можем да изградим със сигурност. Желанието им е да изградим и малки игрища също на малки върхове. Няколко. Да. Малко за данъците на тези анкети, които анкетите, когато пуснаха, между другото също я прегледах, имаше и разумни предложения. Едно от предложенията беше за хората, които имат едно жилище, данъкът се остава непроменен. За хората с 2 жилища, данъка да се вдигне с примерно 20%, за хората с 3 жилища. Има закон. Има закон. Това не е потворчество на кмета, нали, от кого събира данъци. Има закон за местните данъци и такси. Той указва кой какво трябва да плаща. Така че ние не можем да мърдаме от този закон. Единственото, което може да определя Общинския съвет е размера на тези данъци. Но аз пак искам да питам, на 100 лева данък, който е масово, 100 лева данък, 30% увеличение е 30 лева. Или разделено на 12 месеца, това е по 2 лева и 50 стотинки, примерно.
Това ли е голямото натоварване, което ние щяхме да направим? Не, но това е повода, за да се започне всичко това като атака. И не случайно, вижте, че всички тези жълти сайтове започнаха да излизат през последните седмици. Защото така им е оказано. Гледайте къде и какво правят кметовете, като тръгнат да дигат примерно данъци, пускаме веднага. И какво става? Един обикновен човек, какво се казва? Тия ми дигат данъка и дават на някакъв спортист 15 000 лева заплата. Ето виждате. И ако ние не излезем да отговорим на една такава жълтина, която се припечатва в 20 сайта, тогава какво ще стане? Большинството от хората вярват на тези неща. Прочита го, казва, ето написали са го в този сайт, нали, прочетал го и започват да хулят. Казва, този кмет луд ли е, загубил ли си е ума, така нататък. След това отваря другия сайт, който се споделя от ППДБ в всички мрежи в момента и гледа там, че инвеститорът Цветелина Бориславова била на откриването на зоната и там ще й подаряват терен за паркове. Това се говори в статията. Вие си почетохте ли го? Аз съм изумен. Какъв терен за паркове, като никъде не е става въпрос. Никъде не е става въпрос за фотоелектрическа централа. Там се цитира някакво писмо на Министерството на фотоволтаична. А става въпрос за завод, който е енергиен обект, защото в него ще се съхраня енергия и там ще има батерии, ще се произвежда. И някои хора си го тълкуват както си искат. Затова поискахме право на отговор. Защото трябва да кажем край на тези лъжи. Разбирам, че има политическа някаква заигравка с всичко това, но то трябва да има някакви размери. И не може хората, които се оплакват и да казват върховенството на закона трябва да бъде в България на първо място, те да искат да дойдат на власт със същите средства, с които те се борят. Говорят за кафеви сайтове, същите тия хора, те направиха кафеви сайтове. Спонсорират ги, споделят ги, пускат чрез тях новини. В тези сайтове няма да намерите нищо за заместник министъра, който беше в Стара Загора, помните ли? На кръговото на Зора и който обеща, от промяната беше този заместник министър, и обеща кръгово, обеща следващата година да започне и 4-те ленти да станат до Стара Загора. В тези сайтове за това няма да намерите написано, защото там не се пита. Там е тема табу. Това е. Стана с разклона на крещение, като говорим за това нещо. За разклона за крещение ние сме направили среща с АПИ. Мартин Паскалев ще ви каже, разменяме си кореспонденция. Ние се разбрахме с АПИ да направят проект и да го финансират за кръговото, като ние поехме ангажимент да си изградим кръгови на Богомилово, което направихме временно, на ВУЗа, което също в момента правим, и да направим проекта за това на крещение. Нали така? И ние ще го дарим на сега натискаме по време на ремонта, който е до Нова Загора на пътя, да може да се изгради там и постоянно кръгово на квартал Зора. И между другото започваме да поставим осветление от зала ДЗУ, всъщност от Петрова горе-долу станцията, да, от СБА до квартал Зора, за да може да направим осветление в тази отсечка и така да може хората да се чувстват по-сигурни, като минават през този участък. Какво ви казаха, брат? Грубо на какъв период? По време ще има... Предполагам, че сега нещо и този може... С ремонта на пътя ще се направи това кръгово, а на крещение, в момента в който бъдем готови с проекта, ще го дарим на АПИ и те трябва да го изградят. Пътя Стара Загора, Нова Загора. Точно така. Значи аз минах завчера по този път, а 2/3 от него асфалтира, ремонта е отвратителен, просто асфалта е 1 сантиметър. Фирмата, която изпълнява всички... Не мога да кажа, това не е в нашите правомощия, да го контролираме. Да, има си агенция пътна инфраструктура, нека ако има гражданите сигнали да ги изпращат към тях, защото това не е от нашите компетенции. Ние се борим за ремонтите и там нататък, който някой също същия начин ще прави кръговото, по-добре да не го прави. Казахте, че недостатъци на управлението са озеленяване и чистота, но смятате да предприемете мерки. Да. Какви мерки ще предприемете?
На първо място във всички зелени площи, които са в момента изоставени и недобре поддържани, ще бъдат направени сондажи. Парк Тракия, парк Алана, парк 5 октомври, така наречената кучешка градинка или зеления клип, както искате така да го наречем, в отсечката между общината и така наречен блок на БКП, защото нали, горе-долу да ориентирам хората по-лесно, също ще бъде направен сондаж, за да може зелените площи да се поддържат. Минал съм из целия град. Има пропуски в озеленяването сериозни. Отсечката, която е до БКП-то, може да я видите, не изглежда добре, не е добре поддържано озеленяването. Също така в въпросните паркове, които вече споменах, че ще бъдат изградени сондажи, там също не е. Въпросните гробници, както ги наричат хората в края на пешеходната зона, които не изглеждат въобще хубаво, трябва да бъдат отправени, защото и на мен не ми харесват. На мен не ми харесват още от първия ден, в който ги направиха. Само че това беше по проект. Този проект не може да се пипа, като е направен с европейски пари 5 години. И сега изтича август месец срока и веднага това нещо трябва да го променим. Но проектите ще се махат. Там ще се зацвети, да стане красиво с цветя. В града трябва да се слагат повече цветни алеи, да се чисти по-добре. Към чистотата също имам забележки и ще се вземат мерки. Така че това са основните неща, които трябва да бъдат направени. По-добра организация. Вярно е, че хората... Масово изсъхналите нови дръвчета? Точно така. Масово изсъхналите нови дръвчета са именно поради причината, че няма сондажи и необходимото напояване на всички тези места. Ако има вода, няма да изсъхне. Язното към момента е добре. Смятам, че трябва да се почисти язното от изсъхналата растителност и от нападали дървета, които са вътре по самите алеи, вътре в същинското язно. Чистотата как? Чистотата, значи това, което мога да ви кажа е, че направихме един обстоен анализ на всичко, което се случва в града. Там, където има търговски обекти, там, където има магазинчета, има препълване на кошовете с кашони, други съответно отпадъци от търговските обекти и там трябва да се поставят повече контейнери. Където има търговски обекти, по другите места проблем с прибирането на кошовете и тяхното препълване няма. Но, където са търговските обекти, винаги там е проблема. Обърнете внимание, като се разсложите изгледа, че именно така, т.е. там трябва да се засили и да се сложат повече контейнери. Ако трябва да включат фирмата изпълнител още едно събиране на контейнерите, да го направят. Това не е наш проблем, аз ще бъда безкомпромисен. Отправям последно предупреждение и към тях и ще го направя официално и като се върне заместник кмет Радостин Танев от отпуск, в понеделник ще имам среща с фирмата и ще им кажа, че това е последния път, в който се виждаме по повод чистотата на града. Ако не се вземат адекватни мерки, ние ще прекратим договора на фирмата за чистота. В това число и фамозните метлички, с които метат, понеже господин Танев, като казахте, преди доста време тук говорихме, минаха месеци вече. И в понеделник ще им го кажа. Или какво беше? И в понеделник ще им го кажа, че това как ще се организират не е наш проблем. Ние искаме града да бъде чист. Метличките трябва да изчезнат рано. Така че как ще се организират работата, аз не искам да знам. Това е техен проблем. Ние трябва да имаме чист град, подреден и това е ангажимент както на фирмата, така на общинските служители, които работят в тази сфера и разбира се и на гражданите пък, които трябва да се съобразяват все пак и да не хвърлят отпадъци, където искаме. Тогава на общинската има около енергийните е страшно. Главно това го бяха тия хора мазно. Значи това са неща, които правят страшно впечатление за някои хора, които са древни, ама на обикновения човек като мен, само прави изключително бъдително впечатление. Хубава главна, страшни чуди си и около това. Да, няма и за чистотата на главната улица говорихме, как трябва да се направи, всички от звеното са предупредени. Така че, това вижте, аз умея да се вслушвам в хората.
това, което ни дават като критика и като съвети, аз го чувам, виждам и ние ще предприемем мерки. Какво казват в момента хората? Ние искаме по-високи данъци, няма да получат по-високи данъци. Другото, което казват, искаме общината да се стегне, да работи по-добре в някакви сфери, като озеленяване и чистота. Ние ще го направим. Така че това е нашата задача, като ръководство на общината, да се вслушаме в това, което ни казват хората, а след година, 2, 3, 4, когато му дойде момента, хората сами ще преценят, че е дошло време да се направи повече в града и ще бъдат много по-съгласни и ще има и политическата обстановка да се направи това. Тези правосмагачки, кой трябва да ги заплати? Greenpeace или общината? Вижда се, фирмата, която работи. С която имаме договор. Това е някаква нещожна инвестиция, ако се купи голямо количество. Защото общината непрекъснато мие улиците. Демета дигат пара, който трудно се диша. След това общината минава мие улиците, преразход на вода. Аз нощи съм инспектирал лично, пак за тези, които казват, че не живеят в Стара Загора, лично съм инспектирал с нощи графика за миене. В 2 часа вечерта се обадих на Радостин Танев и го питах, защо графика за миене не е публикуван на сайта на общината? Няма го. Защо с нощи нямаше измиване на улица? И му казах, че очаквам от него в днешния ден да видя протоколи за глоба на фирмата и очаквам графика да бъде качен за миене на сайта и да бъде наказан отговорният служител, който е трябвало да качи графика, го няма. Защото аз с нощи излязох и реших нарочно да направя проверка, която да бъде внезапна на всичко, което се случва. Фирмата не миеше с нощи, графика го нямаше качен, т.е. трябва да имаме наказан служител, защо няма график, трябва да имаме наказана фирма, защо не мие. Още повече вчера имаше дъжд, обилен, свличат се маси от листа, от камъни и така нататък. Тоест, това, което съм казал, че ще го направя аз, ще го свърша, ще бъдат предприети крути мерки спрямо озеленяването и чистотата в града, за които смятам, че сме получавали критики и те в голяма степен са били заслужени. Разбирам, че застъпите за правосмагачка, защото наистина е... Всичко, което е необходимо, за да сега... 200 лева се продават, даже 160 има. Да, трябва да има такива правосмагачки, така е, защото когато се коси тревата, тя не може да остава на пътното платно и после да чакаме някой да я смете на другия ден. А трябва да има правосмукачка, за да може веднага се... Ми да отидат, когато си иска държава и да видят отидат във Франция. Искам да ви кажа, че това миенето не е въобще инцидентен случай, защото пиар отдела редовно ни пращат график. Само че после хората не се смеят, никак го публикуваме, защото нашата улица в Железен, голямата, Иван Киров Вазов, не е мита от 1 година. И това мога да го гарантирам, защото аз се лягам късно. И защо го пиша аз този график? След като хората почват да се полиграват. Това ще се промени. Аз да го гарантирам, казвам днес. Ние ставаме смешни. Не от утре, днес. Да. Аз ви моля, и по източната арена от бариерата до има 23 дървета, съвършени изцъпнали, тръгнали, които са опасни, от които падат изцъпнати клонове. Ще бъдат прибрани. Просто трябва да се изреже това нещо и да се сложат нови дървета. А не говоря от сухата чешма нагоре. Там правят една открита пресконференция, спомнят колегите. Че ще започне заедно с бизнеса да се изнесат падналите дървета. Нищо подобно не се случи. Абсолютно. Просто на 10 метра събориха дърветата, изкараха... Абсолютно съм съгласен с вас и мен, знаете ли защо ме е ясно? Защото всичко това, което се прави е прекрасно. Да. И града ни откъм инфраструктура става все по-добър. Но когато няма представителната част, да се направи хубаво озеленяване, тревите да са добре подстригани, да има цветя. Не видях никъде цветя да поставя озеленяване, слагате ни крачета и днес дори ми казах, че това е абсолютна грешка. Трябва да има цветни лехи, които да са красиви, знаете в другите градове как се поставят така нататък. Затова аз казвам в какво сме добри.
Във всичко това сме добри и сме направили много неща и ще продължим да ги правим. Но казваме кои са ни грешките и недостатъци, които трябва да оправим, защото това е сладостта, по която на нас ни дават оценка и по която ни съдят. Сигурно сте минал по микротуризмния фонд. Минал съм, даже днес минавахме с колегите. Да. Имат цвикали много хубаво. Ами, аз имам свое мнение за тази отсечка. Смятам, че трябва да бъде направена. Всичко трябва да е симетрично направено. Не може да има едно дърво, което да е в една височина, следващото да е по друг начин. Така. Но това са отделни теми. Да, детайли. Така че това ще се. Какъв коментар за конкурсите за училищни директори? Аз за това държа да отбележа и да е ясно, че всъщност Министерството на образованието и регионално управление на образованието са осъществени и те провеждат конкурсите за директорите на училищата. Община Стара Загора е работодател и провежда конкурси за директори на детски градини. Така че в този смисъл тези въпроси смятам, че е добре да бъдат отправени към регионално управление на образованието, като процес, като изцяло за новата учебна година, както сами чухте, господин Тодоров, изключително интензивна в образователната инфраструктура, което както наистина се случват много добри неща, така и работата ни е изключително много в момента като активност. Това, което мога да кажа е, че в училище Самара ще продължат да бъдат пребазирани децата до втория учебен срок. Като особености в момента ги маркирам, в детска градина 31 в момента по най-бързия начин с всички процедури, които знаете, че трябва да спазваме, завеждаме и оборудваме градината, защото това е най-голямата градина в община Стара Загора, 10 групна и там на 15 септември, живот и здраве, децата да може да ги посрещнем и разбира се да бъдат щастливи в една съвсем обновена и модерна детска градина, заедно с дворните пространства, там изключително с 8 площадки направена. Спокойно, гледайте, надяваме се на 15 септември наистина да успеем. Детска градина 66, знаете, че ремонта също е текущ. Това говоря по детските градини. И оттам минаваме вече на училищата. Спортно училище общежитието си е в текущ ремонт. Спортно училище ще се започне на 1 септември в сградата учебния процес спокойно и вече съответно след всички процедури имаме готовност за пребазиране на учениците, както сме ги пребазирали в общежитието на гимназията по механни дейности, така че в общи линии мога да кажа, че е спокойна ситуацията от към образователната инфраструктура. Това са процеси, които максимално бързо ги изпълняваме, трябва да бъдат наистина в сроковете, които са. Къде ще бъде новата детска градина в Железник? Новата детска градина в Железник е малкия железник. Как се казва там? Малкия железник. Имаше една чешмичка. Вижте там, това е отреденото. Проектът е изключително красив и изключително модерен. И така, даже с архитект Паскалев, буквално изключително много се радваме на това, че вече е съвсем тук не става дума за ремонт, става дума за изграждане. Кога може да започне ремонт? Това ще бъде втората градина. Ще бъде изграждане, там не е ремонт, там е изцяло изграждане. Кога ще започне, кога ще започне изграждане? Изграждането ще започне в момента, в който в момента сме в процедура по обществена поръчка, с избор на изпълнител, когато избор на изпълнител. В момента сте на ниво. Така или иначе, както господин Тодоров каза, благодарение на Министерството на образованието и на цялото разбиране за тази детска градина, колко ни е важно, защото всички знаете колко много е важно. Господин Тодоров, имаме сигнал от община Стара Загора за една знакова сграда, в смисъл знакова, една от най-красивите къщи от 19 век оцеляли, която е проект на архитект Тимов. Става въпрос за синята къща, която е по диагонал на Държавния архив на Гурко и на Шишман. Тази сграда вече са пораснали, сигнала беше, не съм ходила честно, възможно се предвиждам, пораснали са дървета вътре в самата сграда и изключително опасна за преминаващите пешеходи. Това общински имот е. Ще предаде на районния техник, за да отиде да... Ние ходихме вече на място, ние
имаме сигнал също. Всъщност там сме в режим на съсобственост. Първият етаж е съсобственост. Първият етаж е частна собственост, вторият етаж е собственост на община Стара Загора. Това дърво, което аз също бях забелязал, всъщност не е вътре в сградата, то е отгоре в покрива, така че това не е проблем. Действително обаче сградата е в лошо състояние. Има интерес да бъде предоставена за ползване от СНЦ, но все още оглеждат и ще си вземат решение дали могат да се справят с ремонта, за да можем да направим съответно СНЦ, на Сдружение с нестопанска цел, да не конкретизирам все още, все пак хората не са го заявили, но стараем се по всякакъв начин, не само тази сграда. За ремонт и за обезопасяване, това е въпросът. Въпросът е, че първият етаж живее човек, тя е частна собственост, така че не е съвсем лесно да се пристъпи към някакви действия. Основният ни проблем в тези сгради, които са в лошо състояние, е, че голяма част от тях имаме съсобственост. Другото, което искам да ви кажа, ако си спомняте в квартала около НАП, преди няколко години областна администрация, така без да разбере общината, е продала терени, които бяха застроени след това. И ако се спомняте, имаше протести на хора, които не иска да се строи в тази част. Сега какво направихме ние, за да можем да защитим интереса на хората? Това въпросната жълта медия няма да видя, разбира се. Няма да видят, че 55 декара държавни площи. Аз лично съм бил в Министерство на отбраната, за да защитя интереса на общината и на хората там, да придобием тези имоти. Единият от тях, който е непосредствено до НАП, да бъде направен паркинг, защото хората, които ходят в тази институция, имат нужда от това. Имаме многократни сигнали и от директора на данъчното в Стара Загора, и от граждани, че там някъде да се паркира. Така че ще бъде изграден паркинг. Долният имот ще бъде отреден, той си е отреден вече от нас за озеленяване, за да запазим интереса на хората. И третия имот, който е 13 декара и се намира непосредствено пред новия мол, също ще бъде отреден за парк и озеленяване. А има ли други? Ние сме общината, която е запазила най-много зелени площи в България. С изграден нов парк от 140 декара. С запазен парк Бедечка. Прецедент. Прецедент в България. Никъде го няма това нещо. Което ние направихме. В съдилищата се създаваше съдебна практика по такива случаи. Благодарение на казуса Бедечка. И това е защото общината и Общинския съвет застана за тази кауза. Никъде друга не са се вкарали такъв таралеж, защото знаят какво е да запазваш над 200 декара парк с частни територии вътре, с приет ПУП, ОУП и така нататък. Всичко и това трябваше да го изнесе общината. Защото е много лесно да развееш байрака и да се прибереш вкъщи. След това пак да излезеш след няколко месеца и пак да се прибереш. Но всеки ден да трябва да водиш борба и усилия за всичко това административно, съдилища и на практика да се случат тези замени, ето това е тежката задача. Сега тези 50 декара отново отиват за зелени площи. Това са терени, които държавата беше предвидила да продава и вие видяхте в списъка, който обявиха. И аз го видях. И за това ви казвам тези неща, защото няма как вече да не се вижда всичко това, което се прави. То е в полза на хората. Никой не си е позволил от общината да продаде един такъв терен и да го направи общински терен, да отиде за застрояване. Всички терени, които се застрояват и хората без да имат информация и познание, казват защо се строи, е заради реституцията, която е правена на времето, в която са реституирали имоти в градинки, между блокови пространства, и това са съпартийците на госпожата от същия жълт сайт, които приеха този закон тогава, възстановиха ги по градинки, по междублокови пространства и сега казват кметовете да се оправят. Ама как да се оправят кметовете? При наличие на общ устройствен план, който е приет преди мен, при наличие на ПУПове, които са заварени, аз не мога да ги променя. Аз ако ги променя, разбирате ли какво се случва? Трябва тези имоти да ги отчуждаваме и всички да ги платим. Но госпожата няма да отговори как да стане това, защото това не е целта. Целта е друга. Нашите да дойдат. Само това е. Само, че ние сме ги виждали нашите.
те забъркаха всички тези каши, които аз на 30 години се хванах да оправям в Стара Загора. На 30 години. А батаците бяха огромни. И сега ще го кажа, защото вече като минава времето, започва да се забравя всичко, което е и казуса Бедечки от 2002-2003 година, и с реституираните имоти от тогава. Ако сега ние трябваше да правим градоустройството, както е трябвало 90-те години, разни архитекти, които дават акъл на общината, е трябвало да кажат: центъра на Стара Загора, ниско строителство, както е по Европа. Ниско строителство, за да няма проблеми с улиците, да няма проблеми с паркирането, и оттам нататък квартали, които да се развиват настрани. Така ли е, господин Паскалев? Така. Само че те са приели общ устройствен план, който да бъде изцяло в изгода на предприемачите. Аз живеех на Христо Ботев и Руски. Около нас само къщи. Около нашия блок. Изведнъж 90-та година всяка къща почнаха събарят кооперация, събарят кооперация, събарят кооперация. Това Живко Тодоров го направи. Ама сега питат, защо няма паркоместа? Еми да отговорят. Това са виновниците за това нещо. Ние какво сме застроили? Кое направихме? Казармите ли застроихме? Сега терените на НАПИ ще ги застроим? Бедечка ли застроихме? Кое сме направили ние? То е далавера след далавера, които са ги бутали във времето, и ние имахме волята да ги спрем. И сега те вадят няколко терена от Баните и Богомилово и казват: и тук е имало самораследци, които може, ако всеки отиде на място и види това са самораследци, за въпросните пак жълти сайтове, които пуснаха там, че на някой му било сменено предназначението. Но това се намира в покрайнините на града и далече въобще от всякаква урбанизирана територия няма и гора, а има самораследци и те се хващат за това нещо. Тук що сменили на 1 декар. Вие спахте, като смениха на 250 декара и ги направиха за застрояване, те спаха 2002-2003 година и дойде 2013-2014 да стана аз кмет и да почнат да искат тогава да го оправим това нещо. Затова ви казвам, всичко това трябва да се напомня, защото в един момент всеки почва да забравя и най-накрая всичко ще изтече в канал, но това са факти. И така. Господин Тодоров, забравили сте, може би, но вие пасихте върха на Аязмата, купихте терен, там ще се строи частна резиденция, вие успяхте да купите терена. Благодарение на Цанка Ганева забеляза, че не си е платил кълвача тогава данъците. Дадахме го веднага на ЧСИ и обявихме имота. Това го научаваме след толкова години. Така стана всичко и успяхме да го купим за една нищожна цена. Благодарение на госпожа Ганева. Забеляза това, дойде при мен, само че аз не съм бил като други, нали, в времето да дигна телефона, там не си платил данъците, ето ти да ги оправиш. Аз действах в обществен интерес. Това е техния проблем, че толкова години не могат да кажат: кмете, ти направи това, това и това, което накърни интереса. И затова се измислят Жоро Валентиновци, затова се измислят Цветелина Бориславова, че съм отишъл на откриването на индустриалната зона. Естествено, че ще отида. И това, че има инвеститор, който ми да, какво от това? Какво значение има кой инвеститора? Утре, ако дойде и царя да дойде утре да иска да строи завод, и с него ще се снимаме. Аз съм приемал Орешарски, приемал съм президента, приемал съм от промяната, никой не идваше просто, защото те не ходиха никъде, освен жълтите павета. Но приемал съм всички премиери, президенти и така нататък в Стара Загора в името на нашия интерес. Даже от партията са ми се сърдили. В най-тежките времена, когато чегъртаха ГЕРБ, аз приех президента на площада. Помните ли си? Защо? Някой замисли ли се? Да съм отишъл да търся нещо за себе си? Седнах с човека и му казах: господин президент, Стара Загора изпълнява воден цикъл. Само че умните глави от ВИК и въобще, които са правили програмата, са измислили да се разкопае всичко, да се сменят тръбите. Но възстановяване на улиците няма. На всичкото отгоре не са записали да се слага чакъл в улиците, ами да се засипва с суха земна маса. Вие представяте ли си какво ще чака да са улиците на Стара Загора? Гробници. Затова му казах: господин президент,
Когато премиер беше Борисов, даде 15 милиона лева на Стара Загора за спортна зала. При това положение, както вървят нещата, спортна зала е ясно, че не можем да строим в момента, няма да има. Но дайте поне тези пари да ги пренасочим от спортната зала към улиците на Стара Загора, за да може да ги асфалтираме, с водния проект да направим Патриарха, Гурко, така всичко, вие го знаете, да не го повтарям. И президентът стоя ме гледа и каза: кмете, що ме за доброто на града, ще го направя. Затова съм го приел. Ма много хора, клюкари отстрани, казват: сега ще отива при президента, пък това, нали ги слушаме, гледам какво пише. Разбирате ли, ние в Стара Загора имаме едно много лошо качество. Храним се непрекъснато от слухове, аз затова не се събирам с никой, затова не ходя вечер по мероприятия, така нататък, по изложби, концерти, коктейли, защото знам какъв град сме. Няма кмет неоплют в Стара Загора. За единия говореха, че бил тук пред шадраванчето на общината, не знам какво. За следващия бил манекен. Следващия имал болница. Къде е тая болница сега, като Бог да го прости? Къде е, намериха ли я? За другия пък какво беше? То не остана неоплют човек тази държава и този град. Защо сме такива? Аз излезнал ли съм някога да кажа нещо срещу политическите си опоненти или общината, хората? Такива сме. И за това се налага всички те речи тук да се държат така нататък. Въпреки че аз не смятам, че трябва да го правя, но в един момент вече няма как да ни излезе човек и да ни каже: фактите са такива. Който има друго да каже. Да каже: кмета ощети града ни с това и това. И да го покаже защо. Аз казах, за тези имоти, за които пишат, ние имаме принципни различия, които са извън рамките на града. Не може в някаква нива, нали, в това човека да иска да отиде, да си построи нещо, да направи, това е хубаво, такса смет веднага, данък сгради почват да плащат. Тази територия по някакъв начин се облагородя. И ние да кажем: ние ще оставим самораснаци там. Това е моето принципно различие с тези хора. Но и извън жълтите сайтове, това, което извън жълтите новини и коментари, това, което питат хората, е за кога ще приключи ремонта на театъра, сградата на театъра. А сега минах. Господин Паскалев ще вземе отношение, те правят оперативка. Те говорят по телефона, следвайте това. Да. В средата на следващата година ще приключи ремонтът на театъра. В момента вижда, че се работи вече фасадата на сградата. Като източната фасада беше заскелена, работи се по нея. Скелето вече е преместено от север. Аз ще дам препоръки. Източната фасада има нужда да се нанесат корекции по нея. Има места, от които не съм доволен от качеството на изпълнението, така че то ще бъде коригирано. Северната фасада в момента добре върви, паралелно вървят и дейностите в интериора на сградата. Тежките укрепителни конструктивни дейности приключиха, което всъщност доведе до, знаете, толкова голямото забавяне на ремонта. В момента вече започва да се работи по зрителна зала, фоайета, акустика, осветление. Това е реално нещо, което ние ще виждаме след ремонта. Трябва да се работи с изключително внимание към детайла, защото това е, според мен, ако не най-ценната, една от най-ценните сгради за нашия град. Така че компромис с качеството, което искаме и което трябва да получим, няма да търпим. Така че това са сроковете, в които се движим в момента. Станция за забавяне? Аз искам само да... Няма забавяне, което да се дължи на фирмата изпълнител. Забавянето се държи изцяло на характера на обекта, непрекъснатите изненади, които изкачат при всяка една дейност. Така че забавянето на срока е обективен и той не е за сметка на изпълнителя. Дефект в конструкцията има ли, както се чува така неофициално като информация? Когато е започнал ремонт, открили ли са дефекти някакви? Конструкцията, сградата е строена 20-30-те години, тя конструктивно имаше нужда от укрепване, това не мога да го нарека дефект в конструкцията, просто конструкцията е на 100 години. И тя се нуждаеше от укрепване, което беше осъществено и дейностите продължават нататък. Как ли предварителното обследване не можа да се види или след като започнаха дейностите? След като започнаха дейностите. В понеделник с нощи говорих за Сърдушни Танев, както ви казах, въпреки че е отпуск. В понеделник, като се върне, той ще представи. Имаме 35 работещи нови паркомата, които ще могат гражданите да ги ползват. Освен СМС партията. Да, точно така.
продължават своята работа, тъй като първо полицията трябва да установи собствениците на съответните имоти, след това да се премине към следващите административни действия. Работата там продължава към този момент и ще продължи до приключване на действия. Имам въпрос, много важен за хората. Пътните знаци има един пътен знак на автогарата отгоре, който е смачкан и пише на всеки ден, една година никой не го вижда. В предната пресконференция бяхме тук и беше студено. Казаха, че фирмата, която поддържа града, говорим за малки квартални улички, малки до дълбоки, които могат да причинят съвсем сериозни неща. Да. Аз ги виждам от една година, сега стана топло, сега пак ще стане студено. Тия хора не ходят как ги оглеждат. Значи аз ще ви кажа, гарантирам ви за железник, че никой не е идвал от една година да погледне. Това не е сериозно. Най-големият квартал. Аз давам пример, най-големият квартал. Сега ще ви кажа само нещо да довърша. Има шахти също в града, които са струшени. На пътя говорим. Не се пипат. Сега ще ви кажа какво е положението, за да може да сме коректни. Направени са огледи на всички тези места и те са описани. В момента, заради изпълнението на тези проекти, ние изчерпихме договора, който имаме с фирмата за асфалтиране. В момента сме в процедура на избор на нова фирма с нова процедура, като процедурата вече е с 3 фирми, които ще бъдат избрани, от които се искат оферти всеки път, когато се прави даден обект. Такава е видът процедура е различен. Защо 3 фирми? Защото най-големите критики, които сме получавали през последните години, бяха по отношение на работата на една фирма. Точно така. Сега в момента ще имаме избрани 3 фирми, на които можем в зависимост от цената и условията, която предлагат, да възлагаме работа. Но процедурата трябва да приключи, господин Паскалев, до кога? До края на месеца, предполагам. Да, като срок. Добре, тогава обаче чакал не могат да хвърлят. В момента нямаме избрани изпълнители и започваме от есента. Никой няма да се занимава един момент. От есента всички тези аварийни ремонти ще бъдат извършени. Просто в момента са изброих ви график Накиев, Цар Симеон асфалтирахме, знаете, Казански се прави, отделно Зора, Християн Войвода, отделно от това имахме още доста улици, които Княз Борис трябваше да се довърши, така че не са... Пътните знаци, на много места изобщо не са зле, и не са зле от 1-2 месеца. За пътните знаци ще проверим. Не за мога да ви дам. Пътните знаци на автогарата след предишната пресконференция. Да, благодаря, там са оправили. Един или 2 дена бяха оправени на автогарата, което казват или е нов инцидент, който се е случил, но пътните знаци бяха оправени. Не е нов, на пешеходната пътека, горния знак е смлян, тирали от какво, всеки ден го гледа от една година. Добре, след предишната пресконференция бяха ревизирани всички знаци на територия около автогарата, така че това най-вероятно е нов инцидент, след това ще го проверим и ще го сменим. Аз отговарям за пътните знаци в града, каквото има по тях, към мен заповядайте, отнасяйте въпроси и коментари, за да може веднага да реагираме. Нека да ги огледат. Криви висящи стопове и така нататък. Ако няма други въпроси, благодаря ви.